смел е, колкото всеки вълк. Голишар. Мога да го разкъсам с един замах на лапата си, а него изобщо не го е страх. Храбър е, колкото могат да бъдат и моите момченца, но някой трябва да се грижи за него. Но присвояването на човешко дете се заплаща с неприятности. Ще послушам вълчицата, а ако неговото оставане създаде проблеми, ще потърсим някакво разрешение. А и какви неприятности ще причини такова малко дете като него? Ширкан ни е удостоил със своето неочаквано посещение. Какво искаш, Ширкане? Своята плячка, човешкото дете, избяга насам. Прогоних неговите родители, сега то ми принадлежи, дайте ми го. Тези владения са на вълците, тигре, и ние се подчиняваме само на глутницата, а не на един страхливец. Сега човешкото дете е наше. Прекалено си голям, за да влезеш в нашата пещера, тигре с изгорени лапи. По-добре бягай, отколкото да се заклещиш на входа. Нима трябва да лежа на входа на пещерата и да се разправям с кучи, синове? Връщайте ми плячката, с Ширкан говорите. Аз, вълчицата, ти отговарям, Ширкане, че човешкото дете е мое. Сега ми принадлежи. Ще живее с глутницата. А един ден, когато порасне, той ще бъде този, който ще те преследва, теб, страхливи ловецо на деца. А сега се махай, ти, най-лошия звяр в джунглата, връщай се в твоята земя, за да не станеш още по-болен. Чу, жена ми, Ширкане, човешкото дете е наше. Махай се! Ще видим какво ще каже глутницата за приемането на човешкото дете. Вие ще трябва да се съгласите с нейното решение, а те ще ми го дадат на мен и в крайна сметка ще го изям или ще правя с него каквото си искам. Радвайте се, докато още можете, крадци с кучешки опашки. Ширкан е отчасти прав. Ще трябва да покажем детето на глутницата. Още ли желаеш да остане при нас? Нека остане. Това голишарче дойде само тук, а онзи злодей искаше да го изяде и да предизвика отмъщението на хората. Нека остане. Тогава ще го представим на събирането на глутницата и ще видим какво ще стане с нашия малък Маугли. Гледай го как добре се приобщи само за няколко дни. Казвам ти, изключително умен е. Така е, а е и много смел. Вълците трябва да дадат на мен човешкото дете мое. Аз се борих за него и то е моята вечеря. Правилно е това, което казваш, Ширкане. Но решението принадлежи на глутницата. Вечерята ти може и да е по-бедна, отколкото предполагаш. Но ти имаш право. Ти винаги имаш право, могъщи войне. Време е да видим малките вълчета и да определим бъдещето на глутницата. Нека започне представането. Нека глутницата определи своето бъдеще. Добре гледайте, вълци, добре гледайте и внимателно подбирайте. Това човешко дете е мое. Дайте ми го. Никой няма да се застъпи за него. Така че, дайте ми го. Ти нямаш право на глас, Ширкане. Добре го знаеш. А също така добре знаеш и закона на джунглата. Вълци, кой ще се застъпи за това дете? Ако никой не говори в полза на Маугли, аз ще се боря до смърт за него. Успокой се, майко. Знаеш, че други двама трябва да се застъпят за него, иначе и аз бих го защитил. Но законът е такъв и трябва да го уважаваме.
Аз не принадлежа към глутницата, но понеже съм учител на малките, имам право на глас. Няма никаква вреда в приемането на човешки деца, а и съм чул, че те са много умни. Позволи му да живее в глутницата, а аз ще го уча на всичко. Този глупав мечок Балу, как се осмелява да се застъпва за моята плячка? Кротко, господарю, за голишаречето трябва да се застъпят двама, а за сега има само един глас. Ще се застъпи ли някой за това дете? О, най-велики водачо на глутницата, аз не принадлежа към вашия вид, но искам разрешение да говоря на вашия съвет. Говори, Багира, уважаваме твоите думи. Срамота е да се убие безпомощно дете. Балу вече се застъпи за него. Аз ще предложа на Ширкан един тлъст, току-що убит бивол, който е на няколко километра от тук, ако приемете човешкото дете в глутницата. Какво ще кажете? Добре, нека остане, може. Тогава решено е. Човешкото дете остава да живее и ловува с глутницата. Маугли. Не зная защо решихте да задържите това човешко дете, но законът си е закон и аз ще му се подчиня. Но кълна се в бивола, с който го откупихте, че един ден тази гола твар ще бъде моя, само моя. И когато този ден дойде, ще го хвана и ще го убия, точно така, както бих го убил сега. Ще видим кой кого ще хване, Ширкане. Ще видим. Гледай сега, Маугли ще ти покаже това, което съм го научил. Да различава живите клонки от мъртвите. Качвай се горе, малка жабо. Изсъхнал клон. Опасен е за катерене. I can run like the wind. I'm fast on my feet, lighter than air, and free as a breeze. With fields to explore and places to roam, the jungle's my home. Living and loving the life I lead, everything I want and everything I need, just about as happy as I can be, loving the life I lead. I can swing through the trees and land on the ground, know how to hide without being found. Never have to think, never alone. The jungle's my home. Living and loving the life I lead, everything I want and everything I need, just about as happy as I can be, loving the life I lead. Everyone I care about is very close to me. I could never turn my back, or I could never leave. Living and loving the life I lead, everything I want and everything I need, just about as happy as I can be, loving the life I lead. Гледай, гад! Виж го как тича като газела.
скача по дърветата като маймунче. Надявам се да не научи и техните маймунджулъци. Той толкова е палав, че не мога да го науча как тихо да преминава през джунглата. Ще се научи, Балу. Ти си добър учител. Ще се научи. Багира, мога да ти кажа, че той е най-добрият ученик, когото някога съм имал. Бързо схваща и много помни. Къде ли изчезна? Добре, Маугли, сега да чуем рева на нашите братя лъвове. Какво означава това? С една и съща кръв сме ти и аз. Много добре. А сега гласът на змията. Много точно. А сега на сокол. С една и съща кръв сме ти и аз. Защо винаги прогонваш маймуните? Харесват ми. Смешни са. Да не си посмял да дружиш с горските маймуни, малък братко. За създанията на джунглата това е забранено. Но защо? Горските маймуни са проклети, крадци и лъжци. Те изобщо нямат закони в своето племе. Хвалят се и се бият в гърдите, че са най-умните в джунглата, но тези хвалби са само празни приказки. Но те ми харесват, а и аз им харесвам. Багира има право. Маймуните са най-подлите и лъжливи обитатели на джунглата. Не трябва да дружиш с тях. Чакай, какво означава това, че и ти им харесваш? Разговарял ли си с тях? Един или два пъти. Но защо да не разговарям с тях? Нали всички същества в джунглата са мои братя? Виж, Маугли, горските маймуни не са същества от джунглата. Те живеят над джунглата, катерят се по клоните на дърветата. Забранено ти е да играеш с тях. Не разбирам. Не разбирам това. С една и съща кръв сме ти и аз. Ех, тези маймунски истории, дано не наранят малкия ми приятел. Иначе ще им дам на тях. Стига, Балу. Какво ще си помисли джунглата, ако черната пантера се вайка като страхливец? Не ме грижи какво мисли джунглата. Тези крадци отмъкнаха нашия Маугли. Може вече да е мъртъв. Не, Балу. Ти добре го обучи. Маугли знае да се грижи сам за себе си. А сега да вървим, да намерим съюзници, да ни помогнат да го спасим. Съюзници? Трябва да намерим Ка, питона. Прекрасна идея. Това е животното, от което маймуните се страхуват най-много. Но какво ще стане, ако тя не иска да ни помогне? Ще ни помогне, ако ти само мълчиш и ме оставиш аз да говоря.